кажа още веднъж добре дошли на всички ученици, на всички родители, които уважиха тази изложба, естествено на всички преподаватели и разбира се на господин директора на Националното училище по изкуствата. Благодаря ви, че уважихте нашето събитие, добре дошли. И искам да открия изложбата с така, една кратка презентация на част от работите, които ние селектирахме, избрахме за тази пета поред изложба «Есенен пленер» от цели всички ученици от 9, 10, 11 и 12 клас. Тази година изборът беше изключително труден. Миналата година завърши един страхотен 12 клас и аз тази година бях леко притеснена, че той ще ни липсва много и че всъщност другите, които идват след тях, няма да могат да ги догонят. Нищо подобно. Не само, че догонвате 12-я клас, който се замина, част от вас вече са го надминали, а аз съм сигурна, че това, което видях от 9 и 10 клас, са едни страхотни таланти, които ще задминат и този 12 клас, който завърши, и този 12 клас, който завършва. Така че всъщност това е едно добро знамение. Браво на вас! Страхотни сте! Браво! Всъщност това не е само мое мнение. Още когато господин Бербенков ми каза, че тази година нещата са страхотни, така аз бях леко скептична, не му повярвам, той да не ми се сърди, но всъщност когато ги донесоха тук и в галерията имаше над 100 неща, аз бях решила да закача около 40, изведнъж се оказа, че аз искам да закача всичките 100 неща, за жалост трябваше да закачим по витрините, може би отвън на улицата и така, може би до година ще го направим, знам. Така че бяхме много затруднени при селекцията. Искам да ви кажа, че днес журито от 4 много известни варненски художници, които са наложени с много изложби и в България, и по света, също бяха много затруднени от това да направят своя избор и да изберат нещата, които да бъдат победители в тази изложба, защото всички работи бяха страхотни. Те бяха възхитени и казаха, че това е най-силната от всичките 5 изложби до сега. Така че още веднъж браво на вас! Браво! Искам да дам думата на госпожа Манева, която всъщност ще представи вашата изложба. И след това вече ще раздаваме награди. Аз искам да благодаря на госпожа Няня Вълчева за много прекрасните, чудесните думи, които тя каза за картините, за нашите ученици, въобще за нашите таланти, защото от нашето училище наистина учат много даровити деца. Но заедно с това те вече са разбрали, че освен техния талант трябва и много да се трудят. Тази година пленера беше в едно прекрасно място в град Трявна. Имаха възможност да отидат и до Соколски манастир, до Етера. Тези, които останаха във Варна, след като гледам тези прекрасни картини по стените, виждам, че също са ходили на много хубави места и са създали много красиви творби. Така че аз поздравявам всички участници за наистина много високото ниво на творбите, тъй като те разполагаха с много малко време, един месец. Те се върнаха от пленер на 12 септември и изложбата вече е факт. Трябваше наистина за много кратко време да довършат, така че всички творби тук наистина са подбрани от доста повече творби, но тук е показано наистина най-доброто. Тук виждаме прекрасни пейзажи, в които са съчетани освен на типа възрожденска, още и градския тип архитектура от по-ново време. Тоест, отивайки в едно възрожденско място, много от децата са търсили и нещо различно и са го открили. Поздравления! Например, дори за тази картина на Габриела Симеонова, която за мен е нещо много добро. Всеки от тях сам е открил това, което иска да нарисува. Всъщност на пленера те се учат в такива наглед обикновени неща да откриват красивото и да успяват с помощта на изразните средства, на графиката, на живописта да ги запечатват върху картона, върху платното и да създават такива прекрасни творби, на каквито днес ние имаме възможност да се радваме. Още веднъж искам да благодаря на госпожа Нели Вълчева за възможността
да така се осъществи това прекрасно събитие, защото мисля, че то е традиция и ще продължи да бъде такава години, надявам се, и напред. Да. Защото вече без галерия Ларго не може. Тя си е част от традиционните ни изложби и ще продължава да бъде такава. Благодарим. Знам, че тук има много нетърпеливи ученици, които чакат да чуят имената на наградените. Госпожа Нели Вълчева. Да благодарим на госпожа Манева за прекрасното слово. Както каза госпожа Манева, пленер е място, на което вие експериментирате, учите се, откривате нови неща, но това е и едно място, където вие сте заедно. Общувате си, правите купони. Нали така? Не, не. И сега минаваме към най-интересната част, поне за мен, предполагам, че и за вас. Както казах, тая година журито беше потресено, шокирано и не можеше да избере. Тук днеска час и половина дори бяха журналистите дойдоха и въпреки това журито продължи да си работи. На журналистите толкова от двете телевизии им стана толкова интересно, че седнаха тук на диванчето и почнаха да гледат шоуто, защото нашето жури не можеше да избере кого да награди, защото искаше да награди поне половината от вас. И в резултат, при това, за първа година тази година реших, тъй като други години нали, на всички картини слагаме етикети, написваме имената, класовете и така нататък, тъй като тази година ми се видяха страшно добри работите, страшно равностойни. И за първи път тази година от тези 5 изложби ние не сложихме етикети. И всъщност всички участници бяха, на практика бяха оценявани анонимно от журито. Те не знаеха на кого са работите. На част от тях, разбира се, аз ги знаех на кого са, но част от тях и аз самата не знаех на кого са. Така че те дискутираха дълго, спориха, в резултат на което се наложи вместо 6 награди, набързо да се организираме, да се така, мобилизираме и да осигурим още 6 награди. така че тази година вместо 6 ще раздадем 12 награди. Защото... И при това пак не стигат, ама няма как. До година ще го имам предвид и ще трябва да търся някакви, примерно МТЛ за спонсор или някой друг голям корпоративен спонсор, за да осигури за всички ви награди. Така, започваме първо от третите награди. Няма как друга година да започваме от първа награда. Първо ще обявя третите награди, които всъщност от две станаха 4. Осигурени са от Криси Арт, които бяха така добри да ни осигурят ваучери на стойност 20 лева от магазина им, така че всеки, който от вас спечели награда, ще може да се вземе ваучера, да се отиде да си купи по свое преценка, каквито на него са му нужни материали за рисуване, четки, каквото ви трябва, да. Така, значи, трета награда има за Иван Петков от 11-ти клас. Тук ли е Иван? Сежите здрав. Искам да кажа, че Иван беше нарисувал, той е нарисувал тези побити камъни, но всъщност журито най-вече хареса тази страхотна там къща, която се оказа, че е тук някъде на нашата улица. Съвсем наблизо. Една страхотна графика, с много техника, с много финес, с много изящество нарисувана и Ивани продължава и все така. Това иска много упорит труд, не само таланта, който очевидно идва. Имаш не много упорит труд, ти се трудиш явно, така че поздравления. Браво! Така, трета награда. Също с така голямо единодушие на журито се присъжда на Стоил Николаев от 10 клас. Добре, че! Браво. Ето ги ваучерите на Крисяк. Браво, Стоил. Стоил беше награден ето за този страхотен въглен тук, на който също госпожа Манева обърна внимание. Това е наистина работа, достойна не за ученик от 10-ти клас. Това е работа с много свобода направена, с много лекота, с замах, което много наистина рядко се среща на 10-ти клас ученик да в такъв млад автор. Така че поздравление, Стоил, продължавай със същата свобода, със същия замах и със същия къс да работиш.
Трета награда се присъжда на Милена Димитрова, 12 клас. Милена впечатли журито с един колаж, който е там на стената. Всъщност една порутена къща, която тя е сложила някакви марки, някакви такива измишльотини, които не знам точно какво значи, обаче журито още от вратата наистина се така впечатли, беше много така заинтригувано и им хареса, направиха много комплименти на неизвестния автор и така с радост бяха единодушни за тази трета награда. Още една трета награда има, както казах, тази година много награди ще задаваме, почти като дядо Коледа си чувствам. Пламена Господинова от 11-ти клас. На Пламена ето този страхотен акварел тук, който е пак тази наша комшийска къща. Не заради къщата и заради връзката тук на Пламена. Това е наистина една работа с много очарование. Виждате колко е интенсивна, колко е импресионистична, колко е въздушна. Все едно, че някъде някаква млада красива французойка е седнала и рисувала и изляла цялата емоция върху платното. Ето е красивата французойка, тя е българка. И се казва Пламена. Поздравления! Вторите награди са осигурени от един комплект акрилни бои, са осигурени от фирма Лорка, които произвеждат материали за художници. Вече е Лорка, да. Фирма Лорка, бяха какво, сега са Лорка, произвеждат страхотни акрили, освен това произвеждат материали за декупаж, т.е. такива, които като Милена решат да правят всякакви експерименти, платната си могат да се вземат там много добри материали на много добри цени, препоръчвам ви ги. Те ни осигуриха два комплекта акрилни бои. И така, едната втора награда е за Дея Методиева от 9-ти клас. Дея е нарисувала една работа с масло и една работа с акрил. Но не за това точно и даваме тази награда, всъщност за това, че тя е 9-ти клас и въпреки това ето тези две малки платна, които са там в центъра, тези страхотни улички с този много хубав колорит, наситен, изкрящ, показват, че Дея ще ни изненадва следващите години и тя ще бъде един от хората, които ще бъдат гръбнака на следващите ни изложби. Надявам се. Поздравление, Дея! Още една втора награда, за която също журито беше единодушно и дето се казва още от вратата се залепиха за една от работите на тази авторка. Това е Ива Филкина от 12-ти клас. Ива, журито й даде тази наградата заради ето тази страхотна работа, която е в дъното, едно масло с един небосвод, пълен със светлина, сини, бели облаци, сини небе, един приказен древненски пейзаж. И всъщност те бяха единодушни, че това е една страхотна работа, а пък междувременно двама клиенти се скараха за тази работа, която вече бяхме продали ние, затова те решиха заради тази работа. Виждаме, че Ива всъщност с маслото е един готов, завършен художник и може да дава уроци на някои от вас. Преди да обявим първите награди, които са, както всяка година за пети пореден път, осигурени от училищното настоятелство на Националното училище по изкуствата и са едни страхотни стативи и чудници, много полезни, много удобни. Преди да обявим двете първи награди, ще обявим другите специални награди, които тази година имаме голяма изненада за вас, ученици. Има три специални награди, които са осигурени от вашите преподаватели. Тъй като вашите преподаватели също бяха супер възторгнати от вашата работа, супер доволни и така по тяхна инициатива решиха за едни така символични, но не съвсем награди да осигурят за някой от вас, за да ви покажат, че вие сте едни страхотни художници и наистина те ви обичат. И така, госпожа Манева ще обяви наградата, която тя дава. Една много хубава четка за акварел за Виктория Спирова, 12-ти клас. Тук ли е Виктория? И с
тази четка да се зададеш още много. Поздравления, Виктория, които да продадеш с успех. Виктория заслужи тази награда с този страхотен акварел от Трявна, който днес отнесе много също комплименти от един от много известните варненски колекционери, Иван Ненков, който просто каза, че това е... Той от Трявна се оказа и още като е този акварел, и още като дойде, просто залепна за този акварел и каза, това е наистина... Това, тази работа ме докосна в сърце, това съм тези. Чудо, благодаря си. Още една награда ще даде господин Бербенков. Той всъщност също ще обяви сам своята награда. На Поли Цанкова. Поли Цанкова. Цанкова! Цанкова, извинявайте! Поли се представи изключително стабилно през годините, още от 9-ти клас. Още от 9-ти клас насам изключително стабилно през годините. Не случайно тя е от учениците, които са и канени в събития, които са представили Националното училище извън Варна в изложби. И беше, мисля, че и участник в пленера, който беше, нали така, в Сицилия. Да. Така че това е един много добре развиващ художник и продължава и все така, Поли. Много хубаво. На Поли не само акварела, тя има и много друго на пол, както е най-тънка суш. Така. Още една специална награда от госпожа Ема Цонева. Тя ще обяви на кого я дава. Това е една стихосбирка, нейна със октябра. На Моника Янева. Това е едно лице, което работи от самото начало, става все по-добра, виртуозна, труди се, има единствено тук графичен отпечатък, линолеум. Поздравявам! Моника се справя също изключително добре през годините. Тя е един от авторите, които няколко пъти са правили откутки от изложби. Тя специално днес пише журито с една линогравюра, която е там наклоната до вратата. После я погледнете, защото тя наистина показва висока класа. Това е една трудна техника, неблагодарна, а Моника се справя с финес и с голям успех. Браво, Моника! И както казах, наистина журито беше много затруднено и накрая, след като определи наградите, един от членовете на журито, Милен Маринов, реши да даде също една специална награда от свое име. Той не го прави за първи път, преди няколко години на една от нашите изложби беше дал така на Виктория Стоя, например, награда. И тази година реши да награди едно от децата, т.е. извинявам се, все деца ми викам, защото за мен сте като деца. Близки ви чувствам, да реши да награди един от учениците. Тя е автор, който се справя вече страхотно, вече на трета изложба участва при нас. Справя се страхотно, оценявана е не само от художниците, които журират, тъй като вече е награждавана веднъж. Оценява се не само от своите колеги съученици и от учителите, но се оценява и от хората, които идват тук и гледат картините. Аз лично смятам, че тя е вече готова за първата си самостоятелна изложба и може би ще помислим по въпроса и заповядай, Милен, да връчиш твоята награда, която, между другото, аз няма да дам на Милен да я покажа, аз ще я покажа. Айде да я покажа. Ти ли ще я покажа? Не. Това е страхотна работа. Не. Не. Вижте. И художникът е Петра. Петра се представя днес с три страхотни масла. Аз помня още първия път, когато видях работа на Петра, беше преди 2 години в изложбата, когато тя беше 9-ти клас, беше нарисувала един кораб, по който аз още го помня. И когато после я видях, се запознах с нея, питах: Петра, кой ти помага с рисуването? Татко и мама художница ли си? Тя каза: не. Тя е просто изобразен талант. Тя е невероятна. Браво! Не! И дойде най-така очакваната част, кои са двамата, които са с първи награди. Така, при малките,
така в кавички казвам, разбира се, малките, защото някои от тях са близо 2 метра. Това са учениците от 9 и 10 клас. Първа награда е за Йордан Павлов от 10 клас. Данчо, между другото, аз без да знае, че ние него ще го наградим. Честито! Данчо беше един страхотен помощник, когато редихме ние нашата изложба. Значи това е един автор, не само художник, той е един отзивчив човек, един трудолюбив човек, което е много така изненадващо за мен, защото част от вас са калпазани. А Данчо беше невероятно отзивчив да ни помогне тук с това тъкърцовски труд по окачването на тия 64 картини, между другото. Така, освен това, днес журито беше изключително впечатлено от този акварел, който е в дъното, който е Тревненски къщи, както и твоя акварел, Пътят към гарата ли се казваше, няма го списъка по малкия, който е тук на стената, ще го видите. И единият от журито, единият от художниците каза, знаеш ли какво, Данчо? Каза, това момче е рисувало и дори и то самото не знае докъде е стигнало. Т.е. той е толкова напред стигнал. Знаеш ли, Данчо? Ти си страхотен. Така че поздравления, Данчо. И последната награда за днес, но последната, но не е последна по стойност, една от най-големите по стойност. Това е първата награда за групата ученици от 11 и 12 клас. И тя е за един автор, който въпреки, че се занимава с 100 други неща и напоследък май не отделя много време за рисуване, за което ще го критикуваме сериозно, всъщност е един автор с така много трудолюбие, с много хъс и този хъс и това трудолюбие трябва да ги фокусира в посока на рисуването, а не на танци и други такива неща. Това е Габриела! Габриела Симеонова! Габриела! Габриела смая журито, ето с тази страхотна работа, вижте всички. Аз като я видях, реших, че господин Бербенков в суматохата е донесъл нече работа на някой професионалния художник, а не на ученик от 12 клас. Страхотна работа. Между другото, това е нещо, което може да бъде закачено в една изложба, едно охи на варненските художници. Без изобщо някой да разбере, че това е ученик. Браво, Габриела! Много финес в работата, много замах, много замах. И мисля, че тази работа със сигурност още днес се точеше един господин. С много търпение, но и с много замах. Просто не е... Ето вижте как. Избухвала Габриела. Така че браво, Габриела! И с това бих. Това бяха всички награди. Ако някой от вас иска да даде награда, също ето сега е момента. Оле! Благодаря на всички участници още веднъж. Искам да ви кажа, че вие сте изключително талантливи и така че работете сериозно, ученици, и мисля, че вие ще станете един страхотни бъдещи представители на творчески елит на България. А сега виждам, че господин Дивчиков се изкушава да каже няколко думи. Знаете ли, аз искам да говоря, разбира се, не като... Извинявайте. Не като човек, изпълняващ определени функции, а просто като един колега. Много неща си казаха, прекрасни неща си казаха, прекрасни неща сте направили. Просто изложбата е изключително силна. Аз съм взял до момента много изложби. Мисля, че няколко неща не се казаха. Те са именно благодарност към авторите, разбира се. Тя се изказа многократно. Аз ви се прекланям, страхотни сте. Смятам, че всички ние трябва да благодарим на тези, които са ви накарали да се занимавате с това. Има там едни млади момчета, едно момиче. Тук има едни по-големи момчета, като мене вече. Така че искам да благодарим на вашите учители. Аз, доколкото е по силите ми, ще ви създавам винаги, по всякакъв повод и във връзка с възможно най-добри условия, ще го правя винаги, но да поздравим вашите учители. Тук има една картина. Някой от нашите учители изглежда е качил в групата си на лодка
за да могат да рисуват от тези тези дружка фада на, на вълна лома. Кой е този учител? Изкуството иска отдаденост. Изкуството иска носен с себе си работохолизъм. Нещо, което обикновено не ми харесва, на нас не ми харесва. Но така или иначе, наистина трудолюбивите ще успеят. Да. Таланта трябва да се развива. Прави впечатление и още нещо, с което наистина завършвам, че стават и все по-добри, наред с това все по-организирани. Да. Организацията е нещото, което без което никоя дейност не може да се осъществява. Организация, включва в себе си и не на последно место планиране, но организация без вдъхновение всъщност е нула. И така, бъдете вдъхновени, емоционални, красиви. Благодаря.